Така, здравейте хора, аз съм Gamer. И това е специален епизод, който се представя. What? Добре, само след да кажа на кои реши качвам клипове. Така, на Minecraft, да, на Skywars Minecraft, Hunger Games, на Shadow Fight, на Agarhill, на Emotional Bros, Beach Bug Racing и това са игрите. За канала ми, който иска може да се абонира, да лайкне, да коментира, който иска да бъда клиповете. И вижте ме как добре изглежда. Добре, казах ви какво трябва, ако искате какво да правите. Сега скоча от тук, освен да, какво да правя. Уи, yes. Еми хора, мисля това е този епизод. Няколко повече. Така, хора, аз бях GameCraft BG и това от мене. До следващия епизод и чао!